Добър вечер, хора! Навечеряхме се. Тати гледа още. А пък аз сега си легнах и гледам Кървава луна. Ето. Кървава луна. Да. Сега ще завъртя телевизора към мен. Готово. Ето така. Чакай. Ето. Готово. Готово. Ето, завъртяне. Тук е на Себзалин стаята. Да, това вече е моята стая. Защото преди това беше на батко ми стаята. На бати нас. Да, казва се бати Наско, не се показва. Казва се на бати Насковата стая. Но той си тръгна при бебето. Познайте как се казва бебето. Добре, аз ще ви издам. Не казвай. Аз ще ви издам. Бебето се казва София. Да, София. Мухни. София Христова. Тодорова ли, не знам. София Христова май беше. Не е Христова. Да питам. Опа, стана беля. В Кървава луна всички умират. Дори и бащата на Линшо. Жалко. София Атанасова. Тодорова. София Атанасова Тодорова. Да. А не е ли Георгиева? Не е Георгиева. Сега ще питам тати. Тати? Ще кажеш ли как беше фамилията на... Тодорова. Видя ли София? Атанасова Тодорова. Ама аз казах Тодорова. Ти казах Христова. Аз казах Тодорова, ти казах Христова. Аз казах Тодорова, ти казах Христова. Айде къш. Заключих стаята. Аз казах Тодорова. Сега да видим как започна да реве. Ще се върна след малко.